И последното, което искам да кажа е, че нещо за техниката на всички тези новели. Съвсем съзнателно, те са разказани от паметта на главните герои. И за мен паметта е основата на нашето съзнание. Паметта е всичко, което представляваме ние като личности. И като че ли най-интимен, най-достоверен разказ се получава, когато героя сам говори за това, което е преживял. Защо достоверен? Защото това е точно, което той помни. И това е изключително това, което той не помни, а другите помнят за него. И ако се съпоставят два такива разказа, става още по-интересно, тъй като всеки е помнил нещо различно, всеки по различен начин е преживявал едни и същи събития. И въобще в това се получава някаква особена триизмерност. На мен това особено ми харесва и много рядко има автори, които са го правили. И мисля, че с това така дадах някакъв отговор на този особен въпрос литературен, доколко аз моят живот е отразен тук. И накрая искам да кажа няколко думи за структурата на новелата, която се казва Импровизация по тема от Мураками. Мураками е любим автор на жена ми. Тя ме накара да го чета. Аз разбрах, че е един голям писател. И се случи едно особено съвпадение. Ние отидохме на почивка в Хаваите и тя беше взела със себе си сборник от разкази на Мураками. И един от разказите се казваше Ханалейския залив. А ние отивахме точно на Ханалейския залив. И се получи едно особено особено комбинация в моята глава. Нали? Аз чета за Ханалейския залив историята на Мураками, гледам Ханалейския залив. Трябва да ви кажа, че това е едно от най-красивите места в света, които съм виждал. И така се роди идеята. Реших да я направя в структурата на джазова пиеса, защото самия Мураками, преди да е станал писател, е притежавал джаз бар в Токио и е човек, който обича страшно много джаза. Той е написал книга за джаза. Неговият любим джазмен е Майлс Дейвис. Изобщо човек, който по някакъв начин като че ли е изходил от джаза, за да създаде своите особени истории. И така че тази новела има точно темата. Това е преразказване на разказа на Мураками Ханалейския залив. И след това три импровизации по тази тема, които всъщност са историята на писателя Велизар Вазов, неговата любов с неговата американска преводачка. Но тук сега ще ви прочета един отказ, който се отнася до този въпрос, който отначало зададох, тази втора тема именно. Доколко нашите любовни състояния и нашата любов може да живее съвместно с това, което виждаме около себе си, с това, което помним от нашите минали действия, свързани с политиката, с режимите, с обществото изобщо. И в този отказ Велизар пътува към България, сина му е починал, той идва на погребението на сина си и той лети в бизнес класа на една от американските компании и си спомни и говори различни неща. И си мисли различни неща. По това време му попадна книгата Четецът на Бернхард Шлинг. И като я прочете в английски превод, на Велизар му се прииска пръв да се беше сетил за метафората в нейния сюжет. Майкъл, 15 годишен девственик от добро немско семейство, започва да спи с Хана. Зряла, енигматична жена, която по възраст би могла да му е майка. Майкъл се влюбва в Хана, опитва се да разбере нейната загадъчност. Един ден Хана мистериозно изчезва и едва години по-късно той я разпознава като главната обвиняема в съдебен процес срещу нацистки престъпници.
Оказва се, че е била надзирателка в женски концентрационен лагер, която се е крила от преследване. По време на процеса, Майкъл, който вече е адвокат, разбира, че Хана е неграмотна и се обяснява защо го е карала да й чете на глас класическа литература след всеки любовен акт. Осъдена на дълги години затвор, жената няма никого и момчето, което е вече адвокат със своя частна практика, се превръща пряко волята й в някаква връзка с света. Връзка, която тя не търси, но чрез която той храни надежда един ден, когато тя излежи присъдата си, да заживее с нея. Ала Хана отхвърля собственото си освобождение, като се самоубива в нощта преди да я пуснат от затвора. В края на романа Майкъл е прехвърлил 50-те и трагично осъзнава, че обсебен на чувствата и вината си към нея, не е успял да намери щастие в личния си живот. Тази на пръв поглед абсурдна, но всъщност дълбоко трагична история, мислеше си Велизар, е метафора на това, че младото поколение германци е готово, може би от любов, да прости за грешките на родителите си, но старото няма нито желание, нито душевни сили да приеме тази прошка. Едновременно майка и любовница, хитлеристка Германия е обезчестила младите в насилствен инцестен акт, който ги е превърнал завинаги в душевни инвалиди. На Велизар му се искаше същата метафора да приложи към България. Но кой знае защо мислеше за поколението комунисти, които завинаги я обезчестиха в мъжки род. Също така в България идеята, че Германия се участвала в Холокоста от незнание, идея вложена в неграмотната Хана, нямаше как да мине. Българите участваха в комунизма с пълното съзнание какво върши. Най-пълна би била аналогията с старото поколение, което не се разкаива, нито търси прошка, нито дори осъзнава вината си за това, че е въвлякло децата си да се участват в това историческо престъпление и с това ги е превърнало в безхарактерни егоисти. За него метафората беше баща и син, без сексуални отправки. Измисъл беше и заглавието – мъчители без вина. Отдалечен на хиляди километри от настоящето на България, той живее в Хавайка, между другото, Велизар виждаше по-ясно и безпристрастно миналото и, което носеше в паметта си. То беше неговото минало. Но сюжетът трябваше да бъде убедителен. И понеже в обърканите му взаимоотношения с Валю, това е името на сина му, географската отдалеченост не внасяше никаква яснота, главната трудност пред Велизар беше да се умее да се отстрани от живите, кървящи чувства, че детето му е неудачно. И за това вина носи той. Той самият не беше мъчител без вина, а му се искаше метафората да остане, защото интуитивно разбираше, че е морално неоправдано на всички съучастници в тоталитарния режим да бъде вменена вина. Или поне така му се искаше да бъде. Според кой морал можеше да се очаква от човешката природа да надмине своя биологичен егоизъм? Според морала на просветените, може би. Но комунистическия режим беше единственото предложено от историята средство, с което непросветените, неспособните да се просветят, интелектуално нищите можеха да си осигурят власт и богатство по безнаказан начин. Тях не ги интересуваше дали причиняват болка. Интересуваше ги да потиснат просветените, защото просветеността е свободомислие, за да не им пречи. Искаха да им смачкат носа, за да ги направят равни и подчинени, да ги принудят към капитулация. И така, с непреодолимостта на страха, да ги въвлекат в своето престъпление. В Америка най-често му казваха, но не е могло да оцелееш по друг начин, освен като се присъединиш с цената на компромиси. Ставаше му едновременно приятно и гадно, но това не беше сложната истина за живота, която той беше живял при комунизма. А му се искаше цялата сложна истина да бъде показана честно, безпристрастно, без оправдание и с полагаща се доза разкаяние. Искаше да поеме отговорност. Искаше му се да не надвиква другите, които в България продължаваха да виждат само своето малко дърво, без да се изкачат на някой хълм
и да видят цялата гора. Метафората му трябваше да бъде абсолютна. Това са мислите на един писател. Мисля да прекратя тук и ако се надявам, че у вас има някакви въпроси,